ROG Zephyrus G15 от Asus. Супер яка гейминг машина с супер готин дизайн. Ако не сте милионер и искате истински пауър в ръцете си, не бихте игнорирали това видео. Здравейте, аз съм Божидар Богданов. Днес ще тестваме новият гейминг звяр на Asus, така че отваряйте пуканките. Въпреки че е изцяло черен, от Asus са се постарали с дизайна, за да нямаме усещане, че това е просто една черна кутия. Корпусът е метален, което е логично за лаптоп, който струва около 3K. Едновременно изглежда солиден, но в същото време за гейминг лаптоп изглежда доста компактен. Отвътре е изработен от пластмаса, за да бъде по-лек, разбира се, защото кой иска тежък лаптоп. Рамката на дисплея е супер тънка, което лично на мен ми допада, но имайте предвид, че това ще ви коства липсата на вградена уеб-камера. Клавиатурата изглежда много добре. Удобна е както за писане, така и за гейминг, а подсветката много добре очертава всеки един бутон, което улеснява работата с нея. Оценявам дизайна, харесва ми оформлението на клавишите. Space бутона, например, ми напомня за първият ми компютър. Тъчпада е прилично голям и доста удобен. Честно казано, за цената можеше да е една идея по-добър, но така или иначе, това е гейминг лаптоп и най-вероятно ще играете на него, затова ще имате мишка подходяща за гейминг и няма да използвате тъчпада през по-голямата част от времето. Този Asus разполага с немалко портове. Отдясно имаме 2 USB 3.2 първо поколение, а отляво тежката артилерия. Порт за зарядно, RJ45 вход за LAN кабел, HDMI 2.0, 1 USB 3.2 второ поколение Type-C с DisplayPort функция, 1 USB 3.2 първо поколение и 3.5 мм комбо жак за микрофон и слушалки. Супер яко е, че има LAN порт и то със скорост от 10-100 000 мегабита, освен разбира се и наличието на Wi-Fi ACBGN E+ AX. Интересен и важен фичър е, че освен чрез зарядното, можем да зареждаме лаптопа и с USB Type-C, което е много яко и много полезно. Нека поговорим и за най-важното, а именно перформанса. Този звяр разполага с 8 ядрен AMD Ryzen 7 4800HS от 2,9 до 4,2 GHz с 8 MB кеш. Видеокарта NVIDIA GeForce GTX 1660 Ti Max-Q 6 GB GDDR6 и 16 GB DDR4 на 3200 MHz. Ако пък ви се струва малко, то има един свободен слот, който поддържа допълнителни 24 GB DDR4. Към това, разбира се, прибавяме и 1 терабайт M.2 NVMe SSD. Като допълнителен плюс, можем да отбележим, че разполагаме и с апликация за мобилно устройство, с която можем да се свържем посредством QR код към компютъра и да, наблюдаваме натовареността на видеокартата, процесора, RAM паметта и така нататък, както и да променяме профилите за перформанс според нуждата. Ако ще инвестирате в подобна придобивка, защо да не използвате пълната й мощ? Разполагаме с преинсталиран софтуер Armory Crate, който ни дава пълен контрол над охлаждането и цялостното поведение на лаптопа, но освен това можем да оверклокнем машината директно от този прозорец. Разбира се, нито ние, нито пък производителят носи отговорност за резултатите от това, но всички знаем, че точно това бихме искали да направим. Нека видим и няколко резултата след оверклокване. Хора, лаптопа не е особено скъп, но предлага наистина много. Максималната честота на опресняване е 240 Hz, като може би трябваше всъщност с това да започна. Има вградени стереоговорители, които вадят много добър саунд и черешката на тортата е бруталната 72 Вт-часова 4-клетъчна литиево-ионна батерия. Тази батерия, вероятно ще искате да го разнасяте наляво-надясно. Затова ето какви са параметрите в случай, че се чудите дали ще се събере в раницата. Тежи 2100 грама, което е впечатляващо тегло за гейминг лаптоп и е с размери от 36 на 25 на 1,99 см.
Абе, супер е, не е някаква тухла, можете да го носите навсякъде. Трябва да си призная, че супер много ме кефи лаптопа, супер се изкефих да го ползвам, да го тествам, като цяло много яка машина и го препоръчвам горещо на всички геймери, които не искат да израсят някакви невероятни суми за лаптоп, а искат да играят и да им е готино. Докато ви зарежда играта, ударете по един палец нагоре, споделете го с приятели и като цяло имайте супер готина седмица. Аз съм Божидар Богданов от ArdesBG и ще се видим съвсем скоро в някое следващо ревю.